Ние нямаме спор по тези въпроси, че това е едно много голямо предизвикателство. Така че Европа ние трябва да я защитим, от такива нашествия. И няма спор дори по този въпрос, че външните граници на Европа трябва да бъдат засилени. От навсякъде в Европа ние чуваме, защото много европейски ръководители говорят много за това, за различното влияние. Но на другия ден нищо не става, нищо не се случва след тези изявления, което в Европа, в отделни политици правят. Това за нас мога да нарека, че това е витринна политика. Важно е външните граници да бъдат защитени. И в това положение България е признание за това, което е постигнала в това отношение. Трябва да действително тази мощ, защото собствените, това е във всъщност външна граница и тя не само е външна граница за България, но това е и за Европейския съюз на практика. Така че аз мисля, че винаги трябва казва, нали, че положението с кризата, но след последните месеци никой в Европа не може да каже, че България не е подготвена за тази криза. Така че би трябвало, ние не виждаме никаква пречка за това, че институциите в Европа да не инициират присъединяването на България към Шенгенското пространство. В това отношение България е постигнала много. И понеже по-настоящем в Европа, както Гърция не може да защити Европа, ето защо все повече ние стигаме до това положение, че по-скоро по македоно-българската линия би трябвало да се постигне тази граница. И това е второто най-добро решение, но най-доброто решение е, ако може Гърция действително да може да отговори на тези неща. Но в момента такова положение не съществува. Когато става въпрос за защитата на южния пояс, то ние тогава на дневен ред идва защитата на Европа. Този наплив на шествия от мигранти, който съществува. Така че благодаря ви, още и ще предам.